Париж. Разказ от Деян Енев. Тогава всичко ми беше лесно, защото бях на 23. Следвах, а нощем давах дежурства като санитар в психиатрията. За час-два приключвах с работата. Раздавах храната, после събирах мръсните чини, измивах ги, изчаквах болните да изгледат филма по телевизията и когато си легнаха, измивах с един парцал коридора, изнасях нейлоновите чували с боклуците вън пред клиниката. Връщах се, подсвиркайки си по кънтящото, пълно с каменни глави на бащите на психиатрията стълбище. Сядах на масата в кабинета. Вадах тетрадката и цигарите и за два часа написвах разказ. Финалите ми бяха най-лесни. Удриха читателя като чук по главата. Сетне като всеки писател, имах нужда да споделя чудото на творчеството. Затова виках сестрата и си говорихме до заранта. Сестрите в психиатрията бяха по правило общителни създания. Освен това, както всички сестри, носеха престилките си наголо. През онази нощ дежурната сестра беше Валерия. Тя беше по-голяма от мен с 10 години. Кожата й беше гладка, като лист индиго. Знаех, че е разведена и че на времето е тренирала художествена гимнастика. Тя седна на високата кушетка и се облегна с гръб на стената. И старателно загърна бедрата си на бивша гимнастичка с бялата престилка. Както всички сестри, и тя злоупотребяваше с грима, но на нея и отиваше очите й да бъдат такива черни и лъчисти. «И какво сега?» – попита Валерия. «Ще напишеш ли един разказ специално за мен?» Аз сипах две канчета по два пръста медицински спирт, запалих го за секунди, капнах вътре лимон, подадох и нейното питие, а моето гавратнах наведнъж. «Ще напиша», казах. «Само кажи какво точно искаш. Имаш уникалната възможност да си поръчиш разказ с зашеметяващ финал». Валерия бавно отпи от канчето си, а после дълго въртя евтината пластмасова гривна на дясната си китка. «Искам да бъда в Париж», каза изведнъж тя. «Да седя на масичка пред някакво бистро с голяма витрина. Тротуарът да е измит току-що. Във витрината да се оглежда сена, а аз да бъда с голяма сламена шапка. И един мъж, облечен в светъл костюм и ухаещ на тютюн за лула, да се приближи зад гърба ми и да ми поднесе букет гербери. Обожавам герберите». Пак си налях канчето от дволитровото тъмно-зелено шише и бързо отпих. «Готово», казах. «Нямаш никакъв проблем. Париж е моята стихия, но трябва да видя краката ти, за да мога да ги опиша добре. Един разказ без хубави женски крака не е никакъв разказ. Даже финалът няма да го спаси». Спиртът май ме хвана бързо, но Валерия искрено се забавляваше на братвежите ми и се заливаше в смях. В този миг изрева Спас. Спас живееше заключен зад една решетка в малката стая в дъното на коридора. Подавахме му храна през решетката. Той вземаше канчето, сядаше на пода и започваше да плюска. Сетне хвърляше изблизаното канче на мозайката. Валерия стана сериозна. «Нали ключът е от теб? Пусни го малко да се разходи в коридора», помоли ме тя. «Добре си е там. Докторът спи на горния етаж. Никой няма да разбере. Само за малко. Знаеш ли, Спас понякога гледа толкова тъжно». «Спас е животно», казах. «Дай да сменим темата». И започнах да й чета новия си разказ. В 3 през нощта времето спира за малко. Очите на Валерия са пълни с дълги, начупени лъчи. Отвън в малката градинка се чуват славейте. Спас също мъкна. Толкова е тихо, че чувам дишането на Валерия. Свърших с четенето. «Ще отивам да си лягам», каза Валерия. И стана права. Аз я пресрещнах и несръчно я прегърнах. Тя не мръдна. Не ми помагаше, но не ми и пречеше. Започнах да ставам по-смел. «Чакай», каза Валерия. Отмести се от мен и започна да разкопчава престилката си. Аз с разтреперени ръце грабнах ключовете и заключих вратата на кабинета. Сетне угасих лампата. Събудиха ме виковете в трапезарията. Отвън ставаше нещо. Валерия я нямаше. Скочих от кушетката, наплисках очите си с вода и натиснах бравата. Беше отворено. Ключовете ми ги нямаше. Няколко мъже от болните едва удържаха Спас. Спас стискаше в ръката си дървен крак от табуретка. В устните му имаше засъхнала пяна.
Удари Валерия по главата, каза Владко. Един от болните, които държаха. Много пъти я удари. Аз хукнах по коридора. Валерия лежеше на мозайката пред банята. Около нея се светяха няколко лекари от първа смяна. Телата на надвесените над нея хора почти я скриваха от погледа ми. Само за миг зърнах слепената й от кръвта коса. Сетне я вдигнаха на една носилка и я отнесох. Никога повече не видях Валерия. След време се чу, че дълго лежала в болница, после постъпила в санаториум, а накрая я пенсионирали по болест. Спас също изчезна веднага след инцидента. Май го изпратиха в Карлуково. Валерия, ето че най-сетне изпълних обещанието си и написах разказ за теб. Само че не знам как да го завърша. Затова ще го оставя така. Но заглавието знам какво ще е. Ще се казва Париж. Колекция чухте разказ от Деян Енев, изпълнен от Тодор Димитров, студент в НАТФИС.